Добър ден, уважаеми дами и господа. Относно, те не са само от полицията тези въпроси, те са и от превозвачи. Имало и такива. По-голямата част се касае за републиканската пътна мрежа, защото предимно Оряхово-Мизия пътя 2011-2015 републикански пътища, Оряхово-Самовци републикански път, пътя Оряхово-Весковец, Горни Долни Вадини също е републикански на територията на община Оряхово. До Агенция Пътна инфраструктура сме писали няколко писма, да бъда по-конкретен 4 на брой. Отговорите, които са ни дали, включени сме в програма за ремонт. Включени сме, това кога ще бъде, не ни се отговаря. Отпускат средства за годишни ремонти. Точната стойност не мога да я знам, защото не сме ние възложител на тези неща. Маркировката, която трябва да се подмени, ни отговориха, че е в гаранционен срок и затова не се подменила 2012 година. Това е отговор от Агенция Пътна инфраструктура. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Други предложения и питания? Господин Кънев, заповядайте. Да, ще го гласуваме. Разискваме. Какво ще разисквате? Ако приемем, че не разискваме протокол, гласувате му това вепата. Уважаема госпожо председател, колеги, уважаеми присъстващи, репликата ми се отнася до следното. Значи ежегодно Агенция Пътна инфраструктура отпуска средства за всички републикански пътища за хоризонтална пътна маркировка и почистване банкети и съответно храсти и клони, които са надвиснали над пътищата. Отговорът, който е даден, сигурно е така, аз вярвам на господин Иванов, но само с това ли ще се задоволи общинска администрация по този сериозен въпрос. Значи има окръжна агенция, т.е. областна, има национална, има и по-нататък други над тях. Имам чувство, че средствата, които са били отпуснати за нашата община по тези въпроси, са отишли на друго място на територията на областта. И въпросът ми е, освен областната агенция на друго място, питано ли е и искана ли е среща за разговор? Благодаря. Нека да отговори господин Иванов все пак. Ние после ще гласуваме дали да бъде отложено. Да, първо разискваме. Мисля, че до сега така сме практикували. Средствата, които са отпуснати за републиканските пътища, в отговора ни е заложено, че са точно само и единствено за изкърпване на републикански пътища. Нито за банкети, както беше преди години, нито за кастрене на клони. Последното, което искам да кажа за вертикалната маркировка, е в гаранционен срок и затова не е подновена. Хоризонталната също. Няма. Реално ли няма? Да. Имаме от превозвачите на АЕЦ Козлодуй, имаме сигналите, писали сме до министъра на регионално развитие, до Агенция Пътна инфраструктура, до областно управление Стефан Илиев. До всички инстанции сме писали писма. Лично аз. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Имате ли други предложения по докладната или становище, питания? В такъв случай преминаваме в режим на гласуване по предложението на Общинския съветник Николай Петранов. Приемането на решение по тази докладна да бъде отложено за следващото заседание на Общинския съвет. Който е за това предложение, моля да гласува. 1, 2, 3, 4. Против? 7. Въздържали се? 2. Не се приема предложението.
Гласуваме основното предложение. Номер 480 относно приемане на отчет на Комисията за обществен ред, сигурност и безопасност на движението на територията на община Оряхово за второ тримесечие на 2012 година. Имате ли въпроси, предложения? Заповядайте, господин Петранов. Уважаеми колеги, кметове на населени места и граждани. Въпросът ми е първият въпрос. Кой е председател на тази комисия за обществен ред, сигурност и безопасност на движението на територията на община Оряхово? Председателя на Общинския съвет Ивайло Вагенщайн е председател и на тази комисия, така ли? Мисля, че по наше решение. Не, защото отдолу се е подписал като председател на Общински съвет, не като председател на комисията. С наше решение ли? Може ли да им посочите кое решение е така нататък? Не мисля, че е редно председател на Общинския съвет да е и председател на тази комисия и не съм сигурен, че е и председател на тази комисия. Това ми е въпрос, ако е възможно да ми отговорите. Кои са членовете на тази комисия? Кой е председател на тази комисия? Просто на мен не ми е ясно, тъй като останах учуден, че отчетът е подписан от Ивайло Вагенщайн, председател на Общински съвет Оряхово, а не е подписан от съответния председател на комисия, който би трябвало да бъде. Мисля, че този въпрос трябва да се изясни и ви моля да отложите докладната, докато се изясни. Възникнаха и основни въпроси тук по безопасност на движението на господин Кънев, който мисля, че не му беше отговорено достатъчно ясно. Още повече, че казваме, хоризонталната маркировка била в гаранция. Окей, нея няма. В гаранция е нещо, което го няма. Бъдете по-активни малко. Медии и така нататък, както примерно областното управление на Агенцията пътна инфраструктура не ви оказва достатъчно съдействие в случая. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Петранов. Да. Други имате ли предложения? Няма. Подлагам на гласуване предложението на общински съветник Николай Петранов докладната да бъде отложена за разглеждане на следващото заседание на Общинския съвет. Който е за, моля да гласува. Госпожо Станчева, завърши. 8 за, против 2, въздържали се 3. Приема се докладната да бъде разгледана на следващото заседание на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Точка 8. Докладна с номер 482 относно определяне размера на основните месечни заплати на кметове на кметства в община Оряхово. Колеги, имате думата. Как? Ето има. Дама, кмета има. Имате ли някакви предложения или да го подложим на гласуване? Нямате. Преминаваме в режим на гласуване. На основание член 21 алинея 1 точка 5 от Закона за местно самоуправление и местна администрация и приложение номер 5 от постановление номер 67 на Министерски съвет от 14 април 2010 година и последващите изменения към него за заплатите в бюджетните организации и дейности утвърждава размерите на основните месечни заплати на кметове на кметство в община Оряхово по населени места, както следва.
Кмет на кметство Селановци 898 лева. Кмет на кметство Остров 834 лева. Кмет на кметство Горни Вадин 650 лева и кмет на кметство Лесковец 650 лева. Който е за